За мен, аз съм Атанас Йонков, WordPress разработчик. Всъщност обаче съм с различен бекграунд от IT, като съм завършил икономика и работех в една компания, която няма да казвам името, но беше доста скучна административна работа. И така бях, в някакъв момент бях почнал да мразя живота си. До момента, в който с двама приятели, един от който е тук тази вечер, му благодаря, другия закъснява. Направихме един блог на WordPress и в последствие всичко започна съвсем на шика, но постепенно започна да се занимавам и професионално с WordPress, да разработвам от малки, но до доста големи уебсайтове. И към настоящия момент имам и онлайн магазин за теми на siotims.com, ако ви е интересно, може да разгледате, включително имам и безплатни теми и платени такива. И тъкмо, нали, за мен в професионално отношение нещата изглеждат добре, когато се появи чачи. В тази лекция ще разгледаме първо какво е ChatGPT, после ще тестваме дали ChatGPT е толкова велико, колкото изглежда. Ще тестваме дали може да напише WordPress плагин. След това ще говорим за ползите и опасностите, които крие. И също така ще си поговорим за това как можем да интегрираме GPT модела, който е зад ChatGPT в WordPress уебсайт. Надявам се да ви е полезно. Първият въпрос, какво е всъщност ChatGPT? Всъщност ChatGPT е това, за което всички говорят в момента, включително и хората в дигиталните сфери, но и не само. Постоянно получаваме различна информация по темата. Но всъщност какво е ChatGPT? ChatGPT е, наобщо казано, езиков модел, който се основава на изкуствения интелект. И чрез този езиков модел се генерират, на базата на някакви входящи данни, се генерират изходящи такива данни на принципа на най-голямата вероятност. Тоест той, общо взето дума по дума, на базата на процент вероятност, връща отговор. Всъщност, това, което е интересно при ChatGPT, че той се базира на изкуствен интелект и така наречения Deep Learning. И впечатляващо при него е, че всъщност той може сам да се учи, самообучава. Както казахме вече, какви технологии има и от преди ноември 2022, когато ChatGPT излезе. Какво обаче се крие зад огромния феноменален успех на ChatGPT? Всъщност за по-малко от 3 месеца над 100 милиона потребители се регистрираха в сайта OpenAI. На какво се дължи този успех? Всъщност отговорът на този въпрос е, че до сега не е имало такъв юзър интерфейс, който толкова лесно да прави комуникацията между човек и робот. Всъщност, когато си направим регистрация в сайта на OpenAI, ние веднага можем, по формата на въпроси и отговори, можем да получаваме нужната информация. Тук пропуснах да кажа за, например, Google Translate, да не съм голословен. Google Translate също използва изкуствен интелект, така че предполагам всички сте ползвали Google Translate. Като допреди 2016 година Google Translate използва статистически машинен превод като това нещо, което го задвижва. След 2016 година той започва да използва изкуствен интелект и така наречените невронни мрежи, които наподобяват човешкия мозък. И благодаря на това всъщност Google Translate става доста почва да превежда доста по-добре. И може да превежда цели изречения, а не просто дадена дума или словосъчетание, което предварително е зададено в статистически модел. Тоест, това е нещо много по-голям технологически напредък от традиционните начини за обработка на данни.
Така, сега, както казахме, достъпен интерфейс до технологията изкуствен интелект. Това е най-общо казано това, което направи ChatGPT толкова популярно. И сега тук е важен следния въпрос. Какво всъщност знае ChatGPT? Тук е важно да кажем, че ChatGPT всъщност не знае нищо. Той не е осъзнат, нали, не съзнание, така да го наречем, както хората си го представяме. То просто дава отговор на базата на най-вероятните думи, които биха последвали дадено изречение. Това е всичко то. Като за целта обаче то е обучено и перефразира информация, която най-добро казано перефразира, информация, която то е взело, върху която то е било обучено. Така да кажем. Но то, като само по себе си, то не знае дали дава верен или правилен отговор, то просто дава някакъв отговор и вие ако не му зададете инпут, то няма да направи нищо. Сега стигаме до GPT-4, това, което доста нашумяло от март, 14 март излезе, вече едва ли не е почна да, нали, хората чакат GPT-5 да излезе. Това е моделът, езиковия модел за ChatGPT, всъщност това, което прави възможно този ChatGPT, като допреди март, преди да излезе, беше GPT-3.5. Тук голямата разлика, поне OpenAI, компанията зад ChatGPT, казва, че е всъщност до 6 пъти по-акуратен от своя предшественик и че може, освен текст, може и изображения да анализира. Като ето тук малко статистика, според OpenAI, пак казвам, тъй като аз не разполагам с такива данни, но 40% по-малко вероятно да дава грешни отговори от предната версия, която между другото е версията, която ако не сте си платили за GPT Plus, ползвате предходната версия, ако сте си платили, можете да ползвате и GPT-4. Също така 84% по-малко вероятно да отговаря на въпроси, които противоречат на общите условия на OpenAI, като обикновено това са въпроси, които противоречат на моралните норми. Но предните версии можеха да... имаше така вратички, така да го кажем, и ChatGPT можеше да дава отговори потенциално опасни, които не е добре да се да дава. Така да го кажем, и поне според OpenAI не е добре да дава. Така, тук е малко реакция, като излезе изкуствен интелект. Сам Алтман, който е CEO, изпълнителен директор на OpenAI, в едно интервю заявява, че малко се притеснява от изкуствения интелект, но пък в едно друго интервю същия господин Алтман каза, че всъщност ChatGPT е по-впечатляващо, отколкото всъщност изглежда по-впечатляващо, отколкото всъщност е. Елън Мъск, предполагам знаете кой е най-богатия човек в света преди да купи Twitter. Елън Мъск беше казал, че изкуствен интелект е нож с две остриета. И това след малко ще разгледаме защо всъщност имат ли основание тези знаменитости да се притесняват. И Мак Уелш, който е харвардски професор, който отива още по-далеч, казва, че от 3 години всъщност някои професии ще изчезнат, включително и професията веб-разработчик. Сега аз предлагам да видим всъщност дали наистина ChatGPT е толкова впечатляващ, колкото звучи, и да направим една кратка демонстрация. След малко ще тествам ChatGPT да напише един много прост WordPress плъгин, като WordPress плъгин ще показва свързани постове, т.е. на даден блог пост, след съдържанието му да показва три поста от същата категория, като поста, на който сме отворили. Така, сега ще тестваме. Като за целта ще отида в сайта openai.com.
се. И сега това ще го спра за малко. И така, първо ще зададем въпроса на ChatGPT. Пусни си четворката. Ами, аз предлагам да тестваме тази версия, тъй като тя е тази, с която повечето от вас вероятно разполагат. Четворката, тя още е така в тестова фаза. Иначе аз съм си платил, нали, за четворката, но в случая мисля, че е по-интересно да тестваме тази версия, която е по-популярната. И сега първо ще го попитам на български език. Можеш ли да направиш WordPress плагин? Така, тук съм забелязал, като съм задавал въпроси, че отговаря по различен начин. И особено когато е на български, така вариациите са доста от едната крайност другата. Някой път ми отговарял, че нали, че не може да направя, друг път ми е казвал, да, разбира се, мога да направя. Но в общия случай отговаря това, което и в момента дава като отговор. И като гледам, доста е забило обаче и не знам дали ще си получи демонстрацията, но да, отговори до някъде. Ето ми прави стрим, да. Добре, сега ще... Потените версии е така. Чува ли се на микрофона? Еми да. Ето днеска, между другото, точно за платената пише, че там имало някакъв проблем и не работеше четворката. Но... Добре, ще пробваме пак. В такива случаи можем да направим... Един истински програмист прегря. Да. Ето сам юзър са Reporting Heroes, някои потребители нали се оплакват, когато повече GPT-4, работим активно. Имайте предвид, че е страшно голям интереса към този уебсайт. Те просто нямат капацитета да отговорят на огромния демант, извинявам се за чуждицата. Включително нали, в този момент представете си колко други хора също тестват правят също, което и ние в момента. Но ще направим още за WordPress TV. Да, ние сме за WordPress. Добре, сега ще пробвам още един път. Този въпрос да кажем до някъде отговори, така че направо по същество. Втори въпрос. Това, което казахме, напиши на WordPress плагин. Създай функция, която за даден пост да показва три поста от същата категория след съдържанието на поста. Сега препоръчвам да пишете на английски, но тук ще тестваме да видим нали, по-трудния вариант, дали ще направи нещо. Като колкото по-подробно, по-добре и хубаво да, да разбивате нещата на стъпки. Като нека да видим сега дали ще успея да върне нещо. Както виждаме, дава информация. Пише някакъв код. Тук той написал WordPress функция и ми предлага да я използвам някъде в темплейтите, но аз искам да той да го направи в плагин и това няма да работи. Той трябва да използва един филтър за целта. Иначе като гледам... използвал WordPress query, най-вероятно тази функция ще работи, но аз сега ще се опитам още един промпт ще му напиша. Ще му подскажем малко. Добре, можем да, всъщност да му кажем опитай пак и нещо този тип. Ако му кажеш опитай пак, но еди какво си ми трябва да го закапе. Напиши го актуализирай като поле. Обнови го като поле. Да, то
То още не го, да, то още не го направиш по плагин. Ще няма доста до Function PHP, то ще предложи плагин. Или добави функцията в плагин. Функцията в плагин. И тук ще му подскажа малко. Използвай функцията. Идва, нека да видим така. Функцията в плагин. Така, ето тук, това е добър знак. Тук създава темплейт, който може да използваме в плагин. Само че хука, който използва, не е правилен. Ще трябва да му подскажа малко. Тук той трябва да използва филтъра The Content. Да, това мисля, че няма да работи, но нека да го пробваме и това. Запиши го, закачи. Да прави го в плагин, който да работи. Нали работиш? Горната функция. Или направо ще му кажа коя функция. Да му обясня малко. Че функцията MyCust, ето тази. Добре, до тук изглежда по-обещаващо. Добре, се тук направи това, което му казах да направи. Въпросът е обаче дали дали тегли още постовете. Майка сте на левете пост, да, може би тази функция. Добре, нека да тестваме. Изглежда ми, че като да работи. Така, аз тук предварително съм си направил един файл за плагин. Това ще го документираме. Това съм го документирал всъщност. Това също го генерирах с ChatGPT. Така, значи добавяме тази функция и ни трябва ето тази My Custom Related Post, ще се я вземем и нея от ChatGPT. Ето тази. И да видим какво сътворихме. Да, излезна ми като че ще стане. Така, аз тук имам една инстанция на WordPress, сега ще тестваме направо. Отиваме на поста и... Да, няма никой. Ма то нямаше повелито, ма. Function Related Post, категория Not Found. Да, то защо така ми го даде ChatGPT? Я да го копирам пак нещо, не съм копирал най-правилно. Да, забравял съм да сложа филтъра тук. Я да видим сега. Така, ето виждаме Related Post. С малко помощ от наша страна, даже доста, изкарахме Related Post. Сега по принцип може да се заиграете, да му кажете да направи стилове. И аз лично бях изумен, че доста бързо, между другото, това се прави по-добре, създаде стилове. Например, да ги покажа тия Related Post, които ги видяхме в три половини с малко CSS. Обаче, тъй като ти мисля, че ти ме пита за GPT-4, с GPT, с този модел, който сега току-що изтествахме, не можа да закачи CSS файла в плагина.
Просто ми изсипа един CSS код, който ми оказа да го сложа в стал CSS, което за хората, които не сте, нали, програмисти, просто означава, че не се справи достатъчно добре, както и тук мисля, че не беше съвсем убедителен, но пък се справихме. Само да се взема мишката. Възможности на GPT модела. Всъщност, ChatGPT е едно малко перо от нещата, които може да правим с продуктите на специално за OpenAI. Като OpenAI ни предоставят един API, което е също интересно за хората от вас, които се занимават с програмиране. Че и не само те, които се занимават с програмиране, тъй като на нашия WordPress сайт ние можем да имаме различни инструменти, които работят с помощта на изкуствен интелект. Като един от инструменти е чатбот, който е директно свързан с OpenAI, с апито на... И реално това, което ChatGPT може да го прави, ние можем да го правим и на нашия уебсайт. Също така, което е много важно, можем да го, така наречене fine-tuning на английски, можем да обучим нашия чатбот да бъде, да отговаря само на определени въпроси и да бъде специалист само в сферата на нашия уебсайт. Това се прави с prompting и fine-tuning. Други възможности, можем да превеждаме текст, като това, този скриншот съм го направил от един плъгин, който тествах. И с помощта на изкуствен интелект можем за големи секунди в дашборда на WordPress да си преведем статията от един език в друг. Като съответно няма да е лошо и да погледнем за грешки. Да, тук изпуснах да кажа и SEO оптимизация. Също заглавия може да генерира title, description. Няма никакъв проблем. Генериране на изображения с помощта на изкуствен интелект и пак този GPT модел, който задвижва ChatGPT. Това лично аз го тествах с... Оказва да генерира тия копки. Те са направени с помощта на DALL-E, който е част от апито на OpenAI. И това може да бъде, можете директно в вашия уебсайт да си генерирате такива изображения, които са free to use и можете да ги използвате. Друго разпознаване на генериране на код, както видяхме, генерира код. Другият въпрос е колко е, нали. И разпознаване на глас и звуков превод, също много, много готино. Ако искате да направите субтитри към дадено видео или пък някакъв звуков файл да изкарате текст, това може да направите с модела Whisper, който е между другото open source. И да, за това малко по-нататък ще кажа. За самото интегриране на GPT модела, тук е малко по, нали, информация за хората, които се занимават с програмиране. Както всичко в WordPress, има два начина да го направите. Единият начин е с плъгин, другият начин без плъгин. В случая аз ви препоръчвам този плъгин на Джорджи Мяо, който той е така доста популярен в WordPress общността. Има доста плъгини, които аз също ползвам от години, като има един пример за галерия на WordPress плъгин. В случая той е един от пионерите също на изкуствен интелект в внедряването в WordPress и той направи този хубав плъгин, който има страшно много неща абсолютно безплатно. Като това пример за генератора за изображение, който ви го показах при някакво слайда е, можете да абсолютно безплатно да го ползвате. Има и платена версия, която има допълнителни функции. Но с него мога да правите абсолютно всичко, което ви показах. Можете да си имате ето като това мяло бот, нали, както той си го е кръстил. Аз съм котка и не знам си какво там говоря. Можете да си го файнтюнвате и така нататък. Като другия начин, без тия, които сте хардкор програмисти, аз видях няколко тук в залата. Може да го интегрирате без плъгин, като предимството да се интегрира без плъгин, че може да направите юзър интерфейс, който е уникален. На нея е проблем да използвате този на господин Джорджи Мяо. Като за целта трябва да използвате PHP клиент, за да вземете ключ, key от OpenAI уебсайта. И реално с този PHP клиент става точно с 7-8 реда код, много е лесно. И след това можете да
директно в дашборда на WordPress можете да си генерирате съдържание или каквото искате, без да влизате в сайта, както ние направихме преди малко. Като това е един композър package на детали, който аз лично препоръчвам. Има backward compatibility, работи с много плагини, така че ще свърши работа. Алтернативи на ChatGPT. ChatGPT е нещо доста ново, но вече има страхотно състезание между тези гигантите. И аз не знам лично как те успяват толкова много неща да правят за толкова кратко време. Като нали, хората, които правим сайтове, знаете колко време отнема един сайт да се направи, като хората. А какво остава да се направи езиков модел с 175 милиарда параметри, но както виждаме, вече има доста алтернативи, като ако някой от вас е ползва Edge, ще забележи, че в браузъра на Microsoft Edge вече има два таба. Единият таб е Search, другият таб е Chat. И чата се извършва с помощта на този Bing AI езиков модел, като той има две предимства пред ChatGPT, сериозни предимства. Едното е, че той е свързан с в актуално време е свързан с той е свързан с интернет, докато ChatGPT борави с информация, която е от края на 2021 година. Това е GPT-3, GPT-4 е малко по-нов, но все пак не е свързан в реално време. Тоест, някои от нещата, които ChatGPT казва, няма да са верни, просто защото не са актуални. При Bing AI, той е като супер сет, си го представете на ChatGPT, но е свързан с интернет. И другото, което за мен лично е много, много по-добре спрямо ChatGPT, че на всеки един въпрос, който му зададе, той дава използваните източници. Или поне три линка той слага след въпроса, което ChatGPT не го прави. И не случайно някои експерти казват за ChatGPT, че е най-големият плагиат в историята на човечеството. И за съжаление има доза вярност в това нещо, защото ChatGPT, когато му зададете въпрос, както видяхме преди малко, като го питахме за тази функция, той сигурно се е използвал код някъде, някакъв open source код, но той е, тук ще отворя една скоба, аз като WordPress разработчик и Цецо, той знае, с него имаме теми в WordPress.org, за да минеш ревюто в WordPress.org, всеки един код снипет, който ти използваш, ти трябва да посочиш линк и автор на този код. Макар че е open source кода, това не означава, че ти мога да го ползваш и да кажеш това мое. Open source лиценза казва, че ти може да го използваш, може дори да продаваш, но ти трябва да кажеш кой е автор. За съжаление обаче ChatGPT не прави това, той перефразира съдържание без да казва кой е авторът. Той едва ли не. Извинете, че ви прекъснал, но зададете, че искате изрично да има източник, дава източници. Да, това е добре, че дава, но защо трябва изрично да си казва? Докато Bing AI, нали тук отворих една голяма скоба, но Bing AI... Аз бих тук в момента, извинявай за секунда, че ще прекъсна. Да. Значи малката разлика, че единия офлайн, другия онлайн. Говорим тук за авторските права върху това, върху информацията, върху която се основава отговора на самия чат. В Bing, понеже е онлайн и което е само търсен, там отговора се основава върху източници, които те се посочват в реално време. И информацията ти се изтегля реално от интернет в момента, в който се генерира този отговор. ChatGPT, ти имаш въведена информация, която е преди това и то е офлайн. Тоест, въз основа на тази информация, която е въведена, той ти генерира отговор, но той не знае къде е източника и кой е. Да, точно така. Това са разликите между Bing и между ChatGPT. Другото, което е ChatGPT, е модел за комуникация. Тоест, ти задаваш отговор, той съпоставя отговора си прямо в своята база информация, въпроса и генерира отговор. Докато Bing е търсеща машина. Тоест, аз съм имал случай, в който в момента, в който пуснаха Bing
GPT, му задава въпрос. Елементарен тъп въпрос. Какво ще кажа следващата версия на чат GPT 4, върху която си основан ти? Знаете ли какъв беше отговор? Безумен. Аз съм само търсеща машина и моля да не ме питате за моите правила и там рестрикции, при което ми изключи чата и само ми даде бутон, искате ли нов чат. Да, ме и всичко правило. Това имам скриншот, мога да ви го покажа. Безумно е. Разбира ли? Смисъл. Значи той самия казва, аз съм търсеща машина на чат GPT, не казва това. Той казва, аз съм това, нали той е отговор, който е смисъл заложен в него под дефолт. Да. Ако искаш, защото ще имаме дискусия, така че нека да оставим тия неща за, за после да минем лекция, че доста неща има още. Те са, нали, темата е доста широка. Но да, всичко, което казваш, е така. Малко по-късно, между другото, ще спомена за, точно за това, което казваш за отговорите, които ChatGPT дава, защото той пък се опитва да говори на всичко, но така се проваля доста гръмогласно. Но да, нека да продължим. BART е другата алтернатива, която е на Google и която все още в доколкото знам, все още се изтества, като първоначалните реакции не бяха много възторжени. Изглежда, че Google така малко може би изостават в надпреварата, но на този етап не се знае как, като са готови, какво ще излезе. Очакваме съвсем скоро да излезе отговор на Google. Долли е много интересна алтернатива, като освен WordPress е единственото друго нещо, нали, което споменахме до този момент, което е open source, което е нещо страхотно. Това е език модел, което е open source и теоретично вие много хоствате на, ако разполагате, разбира се, с такова огромно пространство, като то е само на няколко дена и, нали, все още е процес на разработка, но кода му е отворен, наличен и макар да е обучен само на 6 милиарда параметра, нали, в сравнение с ChatGPT на 185 милиарда, неговите автори твърдят, че ефективността, с която е обучен, е по-голяма от тази на ChatGPT и дори в някакви ситуации дава по-верни отговори. ColdVP за хората, които се занимаваме с WordPress, това е доста полезно. Есмо ми беше споменал всъщност за това, за ColdVP, като може да го ползвате като Visual Studio Code Extension и в сайта на тези хора. И може той е обучен, езиков модел, който е обучен специално за WordPress. И може да има безплатна версия, която ви разрешава до 10 code snippet-а на месец. Има и платена, която имате по-голям набор от въпроси. Така, за ползите на изкуствения интелект, общо взето ние ги споменахме, но да ги обобщим. Спестява време за изработката на уебсайт, в случая за този плъгин, който пробваме да го направим, нали, за да го направи WordPress разработчик, би му отнело поне 1-2 часа да време, нали, включително и CSS и така нататък. В случая той генерира доста код, който се оказа полезен и само за няколко минути направихме, макар и доста груба версия, но все пак направихме WordPress плъгин. Улеснява създаването на мултиязичен уебсайт, като някои плъгини, като VPML, например, от доста време имат опцията да превеждат автоматично страниците на сайта ви и за целта да ползват изкуствен интелект. Изкуственият интелект подобрява SEO-то на вашия сайт, можете чрез, с него да се генерират мета-заглавия, мета-описания и ключови думи. Също за генерирането на съдържание, там мисля, че е ясно, директно в админа на WordPress можете да, примерно да кажете, напиши ми биография на Чарли Чаплин, то веднага ще ви генерира текст, който дори ще бъде до някаква степен уникален като съдържание. Т.е. най-малкото към настоящия момент тези алгоритми за плагиаризъм не го хващат. Което е проблем, разбира се, но след малко ще говорим за проблемите. Генериране на изображения. Другото нещо, което знаете как е проблема с авторските права при изображенията. Тук можете да генерирате изображения, които са open source.
и може да помогне за хората с увреждане, като специално той Whisper модел, който може да конвертира звук в текст. Така, сега. Рисковете. Аз тук долу-горе казах за етичните проблеми, нали споменах, като че той не предупреждава ChatGPT, нали, мисля, че ти спомена, че ако изрично го попиташ, той ще даде източниците. Но съществува следния риск, че някой примерно е написал, мога да дам пример със себе си. Аз преди няколко години написах статия, която още е Dark Mode или Night Mode, така да кажем, режима не беше много популярен. Как можем в WordPress да си внедрим такъв toggle бутон, с който потребителите да си зададат тъмна тема вместо светла. И не, за целта съм написал статия и така нататък, и тогава почти нямаше такава информация в интернет. И след това, да кажем в хипотетична ситуация, ChatGPT бива обучен на тази статия, след това той даден потребител влиза, пита го как да направим Dark Mode в WordPress, и то ще покаже кода най-вероятно от моята статия, но той няма да даде линк към моята статия и въобще аз ще съм загубил този човек, който в противен случай би кликнал на моята статия. Той просто ще си... ChatGPT ще му свърши перфектна работа и аз като автор на статията ще загубя трафик. Да, казахме за планери. Забраняваш бота и си решаваш проблема. Да, между другото има в интернет, гледах, има въпроса с тексти, но доколко е ефикасно не знам. Дали, но да, може да пробваме. Италия се любят. Също за GitHub репутата също има, да довърша за етичните проблеми. Само защото има някакво GitHub репо, но това не означава, че то е публично, то не означава, че е open source. Дори политиката на GitHub е такава, че ако изрично не е упоменат лиценз като open source, счита за all rights reserved. Въпреки това има достатъчно доказателство, че Copilot, който е на Microsoft другия, то те са използвали голяма част от информацията в GitHub репота, които не всичките са open source, и резултата обаче, че ChatGPT ползва тия данни и дори не предоставя минимума, който е attribution. Другите рискове са предоверяване на модела. Това, което някои учители изразяват като притеснение, че учениците ползват този модел, го взимат, нали, като чиста монета, и ти като получаваш един така доста пълен отговор, нали, който звучи така доста убедително, в повечето случаи ти дори няма да помислиш да потърсиш на друго място. Енциклопедичният начин, по който ChatGPT отговаря на въпросите, които му се задават, сам по себе си крие риска, че ти като четеш отговора, който получаваш, ти си мислиш, че това, като го казва толкова уверено, то със сигурност е вярно. За съжаление обаче не е така, и това ще го разгледаме съвсем след малко. Как изкуственият интелект отговаря на въпрос, който не знае отговор? Така, ами ето е след това, ще се направи скриншот, който го пратих на Ники за пожицата. Пожицата е написана от Йордан Йовков и е разказ, не е поема. ChatGPT обаче по някаква причина смесва много брутално нещата. Първо казва, че пожицата е поемата. Пожицата, написана от български поет и революционер Христо Ботев, и продължава да халюцинира. Казва, че в нея Ботев описва мистична визия, която го обхваща по време на едно от многото бедствени нощи. Да, almost getting it right. Още един пример в... Да, може би се научи. Което в AIStackExchange.com ми попадна като информация за тези от вас, които играят шах, са наясно, че ако останат само цар от една страна и цар и офицер от другата, това се счита за рими.
ChatGPT обаче твърде убедено обяснява, че ChessGameWare използва for leader player to win. Т.е. че може да се победи дори само с цар срещу цар и офицер. Аз лично обаче тествах този въпрос няколко дена по-късно и вече ChatGPT говоря правилно, че това е реми. Тоест, той се учи и използва информацията, която ние му даваме, доста ефикасно. Така, това явление е да така толкова убедителни отговори да дава на неща, които не знае, което за съжаление при някои хора не го има. Това се нарича халюцинации при изкуствения интелект. И това е също суверен отговор, който не е оправдан спрямо данните, които изкуственият интелект е обучен. И генерира съдържание, което е безсмислено и откровено невярно и подвеждащо. Ето тук много хубав цитат, който си хареса, искам да ви го прочета. Този феномен се нарича седма мъдра глупост, когато се практикува от хора. Култови лидери, търговци на змийско масло, други самозванци, са страхотни в упаковането на високопарни думи в граматически правилни, но напълно безсмислени изречения, които за неопитния и непредубеден слушател може да прозвучат като някакво дълбоко познание. Което обаче тук няма никакво дълбоко познание, той просто говори небивалици. Рискове при изкуствени, още няколко риска ще кажем, това е за съжаление изчезването на определени професии, като на мен лично ми се иска да вярвам, че това няма да е така и дори да изчезнат някакви професии, чисто исторически, ако погледнем върху технологическия прогрес, може да забележим, че да, някои професии са изчезнали, но това е станало за сметка на подобряване, чувствително подобряване на човешкия начин на живот, като някои неща, които ние ги взимаме за даденост, като 40-часовата работна седмица и двата почивни дни, е нямало да бъдат възможни без технологичния напредък и това е нещо, което лично за мен не трябва да се борим срещу него, то просто се случва. Това, което трябва да направим е да вземем най-доброто от ситуацията и хората са показали, че са намерили начин да си намерят други професии, дори когато машините си ги заместили в някаква степен и са подобрили начин на живот. Това обаче, което мен лично повече ме притеснява, е другото нещо и така вече монопол на гледните точки, тъй като в момента, както казахме, апито, което OpenAI предоставя GPT модела, той не е open source и това означава, че ние имаме one source of truth. Тоест имаме данни, но ние не знаем този изкуствен интелект с какви данни той е обучаван. Ние нямаме достъп до тази информация. И ние не знаем по какъв начин този изкуствен интелект е обучаван, което като добавим и факта, че хората се губят до някаква степен критичното си мислене, когато ползват твърде много изкуствен интелект, допълнително създава този риск. И да, това беше днешната лекция. Благодаря ви за вниманието и ще се радвам да виждам, че вече има въпроси.